Не искам наистина да слагам всички по общ знаменател, Но че... е така, че певици са пиянки и наркоманки. Да, А пък между нямаше аз как по-добре да го кажа. Няма скрито покрито в моя подкаст. Ние назваваме всичко с точните му имена. Който иска да се сърди, да се сърди. Не е свръх пееща, няма някакви мега вокалните възможности. Дали си наднормено тегло, крив нос, когато си талантлив, ти си талантлив и хората ще приемат. Да не Но баш така, тогава- но по-се После говори. много рядко пускаш песни. Искам да си по-продуктивна. Повярвайте ми, и аз искам, но понякога не е толкова лесно. То на човека чакам да му подпалиме къщата. Ние първо между късно стигнахме, не можахме да се хапнем, после рано ни прокара. Пряко ти на душата, да. как можа да го кажеш? Напротив, За мен вече всички песни станаха с една дума, която се повтаря по 6 пъти само в едно изречение. батут мога да ти кажа, че веднъж го чух и го запомних. Не е ли това хита в крайна сметка? И защо според вас култната сцена стана циркова площадка? Потребителя. Нали, ти няма да си платиш за цирк, ако не искаш да го гледаш. Ами знаеш, че се прекъсваме, даже този път лично не се скарахме, бе. Има много голяма промяна в тебе. Аз много пораснах. Да, и беляза. ходих и на психолог. Ето. Да. Тебе обичам, Венелине. Уважаеми зрители, към края на отиващия се вече август на гости са ми две лица, които имат доза вина, аз да имам собствен подкаст. Но за това ще ви разкажа малко по-късно. Първо искам да ви ги представя. На гости са ми Тереза и Кирил. Здравей, Вени. Здрасти, Вени, много ми е приятно, винаги при теб. И на мен ми е много приятно. Сега, ще започна с това как си изкарахте лятото. Ами, доколкото е възможно, съм го прекарала добре. Аз като човек, който не е много фен на летния сезон, добре беше. И при мен добре. Плажове, моренце, общо взето, нормално. Ще ви липсва ли или вече нямате търпение за есента, за зимата? Аз нямам лично- търпение. Да, и аз не обичам Любители ли лятото. сте на по-студените сезони? Да. Много хора ги очудвам, като споделя тази информация, но наистина... Защото си водолейче. Може, да. Може и това да е причината. За разлика от мен, който вече много ми е тъжно, че свършва лятото. Сега, първо ще си поговорим малко за вас и за вашата музикална кариера. След това ще си проведем един много интересен разговор за първи път в моето шоу. Тереза, ще започна от теб, защото сега ми е много интересно. Имаш две песни, които са тотални хитове в TikTok. Ами да, така е. Много съм щастлива, даже на моменти още не мога да приема факта. Не защото не си харесвам песните, а именно защото са две. И много съм щастлива, наистина. Даже не мога да опиша чувството. Интересно ми е, има ли момент при теб, който хората познават музиката ти, но не познават теб като образ? Това е почти изцяло така. Ние сме си говорили даже с теб на тая тема. И първоначално това беше търсен ефект. Тоест аз още преди години съм искала да се получи нещо такова, защото аз съм от хората, които наистина обичат музиката и не съм искала да се занимавам с музика, за да бъда известна, а просто защото обичам музиката. Но в един момент си дадох сметка, че едното върви ръка за ръка с другото и няма как, само с песен. Аз сега сещам пък за една история за Киро. Ти пък преди време го имаш същото като изживяване в много давна. Сега се спомних, че пък ти си пускаш песни в 2015. SoundCloud със съвсем различно име. Да. Тогава бях... С друго име? Да. Да, тогава тая история, между другото, никъде не се ме разказва. Ето, при тебе ще я разкажа. Исках да започна да правя мои авторски песни по моя музика, мой текст, нали, ще правим революция. И понеже нали, тогава беше модерно, нали, хубави поп-фолк клипове, пък аз нали, дошъл от Кърджали, пари няма. И с Краси, с Тамбини, това ми е най-добрият приятел, той ми вика, трябва да правиш песни, хубаво пееш, и аз, нали, то не си вярва човек. Да. Както и да е. Работех тогава с един композитор, бяхме направили някакви неща, впоследствие те не се получиха, запознах се с Мартин Бьолчев, представих му, нали, там, нали, аз му казвам, аз искам да бъда Алек. Питай ме сега откъде е дошло като това Алек. псевдоним? Да. Добре. Краси ми казва, нали, това Кирил нещо, нали, не е твоето.
Да, вика да търсим някакво друго име и аз вече като световна звезда ще се изявявам. Или Такова такива. все едно, нали, трябва. Аз съм псевдоним, не може да съм Кирил Атанасов или там Кирил Светая. И отваряме, нали, имена. Обаче те излизат първо Ангел, Димитър, такива, които не стават и почваме имена на кучета. Хубави имена са, но не си ги Да, той усещам. няма чат GPT да ти измисли. Няма Да. чат GPT, да. И тогава отваряме сайт за кучета. Имена на кучета. окей. Първото беше Алек. И викам, ето го моето име, Алек. И аз направил съм там 3-4 песни и сега ще снимаме клипове. Обаче аз пак си казвам, аз ще правя революция. Няма да ми се вижда лицето. И съм се снимал само и така устата. Нали, хората чуват. Ама каква е била причината? Аз се извинявай, че ти се намесвам Да. в... Ако трябва да съм честен, причината беше, че тогава бях много комплексиран и някакси си мислех, че кривия нос ми е много голям проблем в развитието ми. Всъщност, нали, към днешна дата се вижда, че дали си наднормено тегло, крив нос или без значение, нали, когато си талантлив, ти си талантлив и хората ще приемат. Не, Но баш така, но После, по-сигурно. да, искам да отворим тази тема Да, и на Аз мен ми поне е съм на това мнение. важно. Нали? Някакси до ден днешен живея с това, че ако имаш хубавата песен, нали, не е най-важното как изглеждаш ти. И тогава така правих, снимах си устата, и те ме слушат, примерно, ето вижте, той знае, защото ми е приятел, нали, но обаче пък майка ми, леля ми, роднините и аз съм звезда, защото имам в YouTube клипове и те, нали, краси ме снимаше такива с... имаше един фотоапарат, общото той се учеше на мене, аз, нали, пък заедно. И в последствие вече, когато си купи по-професионална техника, почнахме, нали, така устата по-хубаво се виждаше. Ама изчезнаха тези клипове и даже той наскоро ми беше пускал някакви неща и много се смяхме. Ето сега един въпрос към двамата. Особено пък Тереза има много дълъг път, който е извървяла, защото ти започваш в ресторанти да пееш, после почваш да правиш музика, влизаш на Отско компанията, излизаш оттам. Доста дълго пътешествие. Ти пък и в Пайнер до ден днешен много музика. Какво според вас ви пречи да се отличите като големи изпълнители, въпреки че доста години не спирате да правите музика? Знаеш ли, ще отговоря за себе си. На мен целта ми никога не е била да бъда много голям изпълнител, т.е. в топ 5 или нещо от сорта. То това е причината, която споменах по-рано. Аз просто обичам музиката и съм искала да правя музика. Дори не съм искала да се занимавам професионално с това нещо. Аз бях доволна и щастлива да работя по заведения, както ти всъщност знаеш. И реално това да съм в хит микс стана без аз да го търся, без аз да търся начин как да имам продуцент. Просто тя не е кратка история, за да я разкажа. Но стана наистина без да го очаквам, без да го търся, но съм много щастлива от това, че се случи в крайна сметка, защото самичка едва ли щях да търся начини. Така че не търся отговори на този въпрос, какво примерно не ми достига или така нататък. Просто правя това, което обичам, оттам нататък оставам всичко в ръцете на Бог. А ти ли се искало да дадеш малко повече сила и пауър на това цялото нещо, така повече вътък и да се получат нещата? Абсолютно. Аз това, че нямам толкова големи амбиции, не означава, че при правенето на всяка една моя песен тайничко не се моля, не се надявам да достигне до повече хора. Но ето идва момента, в който, както сега в този момент, имаш две песни, които в момента в TikTok гърмят. Едната ти има 240-50 хиляди клипчета направени. Това е супер много. Не ти ли е гадно в момента, че хората ти знаят музиката, а също не знаят коя е тази? Ами това започна всъщност да се променя. Преди беше така, да. Но аз започнах да съм малко по-активна в социалните мрежи. Не знам дали си забелязал. Съответно, да. Не си достатъчно активна спрямо моите Колко критерии. още? Започнах да имам повече работа и това може само да ме радва. Добре, Кири. Така че... То ние се едно направо, се едно една майка не е раждала. Що? Не някаква, с теб имаме някаква такава сходна съдба. Еднакъв млечен път, по който... Да, защото аз също съм разсъждавал по същия начин. Никога не съм искал да бъда топ, нали говоря топ,
някакво Добре, много да сега, голямо име. аз ще ви кажа. Вие хубаво си правите песни и музика за хоби, нали, колкото така да ви е хубаво, да ви е приятно на душата. Я чуй някой, я не чуя, ама какво си представяте не. в другото време да сте... Първо да ходите да разсипвате някъде, обедно Не. в някой ресторант ли? Защо Виж не сега. сте вярвали, че Аз и музиката това може съм да ви работил по принцип, изкарва нали, не е срамно. доходите? Не е срамно. Питам. Границата е тънка. Сега, естествено, че примерно занимавам се основно с това нещо. Имам трудни периоди, вярвам, че не съм единствената певица. Когато нещо ти е на всяка цена, не винаги е работещо за теб. И аз не го прилагам нарочно. Наистина, не съм от най-мотивираните хора и смятам, че така се чувствам най-добре и чисто психически, защото познавайки себе си, ако съм много вглъбена в това, как сега да ми е тотален хит, първо това няма как, нали, няма точна формула, всички го знаем. Второ... То в твоя случай дори не е тотален хит, защото ето ти си ударила 2 хита, по-скоро трябва да развиеш според мен образа. Абсолютно съм съгласна с тебе, да. И Ти си получила това, което лека не по си лека. търсила, но си го получила. Да. Две, нали, 2 хита. Даже 2 и то по едно и също време, които се Да, въртят. едната от песните реално става се едно за трети път актуална. Тоест, през годините съм имала и други успешни песни. Аз не искам да ги наричам хитове, защото това на хората очите по различен начин. За тях едно е хит, така. Но да, не съм залагала толкова на себе си като образ, не съм се появявала в публичното пространство и повечето пъти е било умишлено. Но го осъзнавам, че Да, това е минус. не ми е било от полза със сигурност. А по-скоро в тези моменти финансовата част някаква пречка ли е измежду всичко това? За кое по-точно? Примерно да не разполагате с достатъчно средства да направите проекти на нивото на, да речем, други топ изпълнители. Не, тук с образа в публичното пространство и възможността колко хубав проект може да направиш, са ми две различни неща. Но се е случвало, да, и дори се е случвало ти да ми задават въпрос: много рядко пускаш песни, искам да си по-продуктивна. Повярвайте ми, и аз искам. Нали, не искам да пускам всеки месец песни, защото за мен една песен трябва да си вземе и живота и така нататък, но понякога не е толкова лесно да сме толкова продуктивни, може би, колкото се очаква от нас. Имало ли е такава пречка и пред теб, Кире, защото пък ти си в Пайнер, който пък отскоро е с нов собственик, с предишните собственици, може би не си хванал най-цветущия период на компанията. Кажа пък, аз хванах период, в който аз подписах договора ми. Прехода точно. Прехода, да. Спомням си, че не знам коя от двете песни, може би с Таня, като пускахме песента, тогава Преслава беше пуснала Пиян. Нали, моята песен е свързана с песента на Преслава Пиян, не знам защо. И бяха много хубави такива времена, нали, в този период. В началото, общо взето с компанията, тръгнахме, поне според моите виждания, много добре, от към гледаемост. И честно казано, аз тогава песните си ги правех на майтап. Никога песента ми с Дана, примерно, Как ще си простиш, я направихме. Един път съм изпял в студиото като демо вариант. Тя се остана така и в нали, това, което слушат хората. После реших, че не искам да я пея самичък. Нали, обадих се на Дана. Тя тогава още, нали, беше... Една песен имаше, мисля. Момичето хареса песента, дойде, записа се. Нали, тя пък повече се старае, нали, защото Дана си е талант голям. Да. Постара се и общо взето нейната част пък така много гръмна, нали. Тогава пък в TikTok това беше най-смешно, че моя песента нейната част гръмна много. То се случва често, да. То се случва, да. И точно тогава в период, в който почна да се дадат тези трендове, тенденции, Да. тогава беше, се спомням. Пияна вечеря, нали, и то си стана като, нали, хората някакси, нали, те като си пуснеш песента, ясно, нали, кой я пее, но пък не е било лесно тогава, но много го исках точно в този период и може би, че не ги мислех много нещата. Сега ще стане или няма ли да стане. Точно тези песни в началото, които съм правил и съм си казвал, все ми е тая, нали. Примерно хората се вълнуват, че пускат песен, нали, някакви вълнения имат. Мен ми е било, окей, това е просто една песен, окей, това е просто един клип. Даже ако се загледаш в клиповете ми, нали, нещо не се раздава много.
Нали, защото някакси съм си го правил като каквото стане. И те пък нещата тогава ставаха. И в един С две момент... думи, при двама ви нетърсен ефект е ставал... Да, когато не търсиш. И песента с Таня и песента с Дана, нали, това са песни, които хората, нали, така масово ги харесват, но... Сходни са нещата. Значи аз със сигурност не искам да се оправдавам и смятам, че на мен ми е нужно малко повече да поработя по това да съм по-амбициозна. Но не мога да стана и такъв човек, който да му е тотално на всяка цена. Просто не резонира на мен самата. А мислите ли, че ако имате точните и правилните хора, визирам проценти зад гърба си, могат да се случват по-добре нещата? Тук може ли аз да взема така... Аз и без това не знам какво да Да, аз, понеже във времето съм слушал, тук, нали, не защитавам продуцент, не защитавам... Просто казвам какво съм чувал, нали, че масово се напада, примерно продуцента. Той не ми върти песента, той и такова, нали, той и такова. Нали, тук до някъде нали, хората си имат право, но имаш ли хубавата песен, Да. вече нали, не е до продуцента, защото нали, ти можеш да си направил в твоите очи някаква извънземна песен, примерно извънземен клип, обаче хората да не го видят. И тогава какво ще обвиняваме продуцента? Ами, считайки по това, примерно точно Пайнер през годините как си е подреждал приоритетни певици отзад напред или наобратно, според мен не е точно така. Ами аз пък мога да ти кажа другото. На мене са ми звънели първо приятели, това ти говоря в началото, нали, там първата ми песен, като излезе, нали, имаше промо и след това ти пускат в 9 часа, нали, аз не съм запознат там. Нали, вярно, че първо се ги първо трябваше, първо излизаше в YouTube в 4 часа, после по телевизията, да. после някакви, нали, не съм запознат. Маратон, в 11 в автограф. И такива, да. Искам да ти кажа, че на мен първо приятели сме звънели и са ми казвали, много ти въртат песента. Аз пък не съм го усещал, нали, като нещо да кажеш богопомазан или нещо от този сорт, но първата ми песен много я въртяха. И ето, че като го има пък многото въртене, нали, разсяха гледанията лека по лека. Аз не визирах толкова чак телевизионното въртене, защото сега има и други компании в момента, нали, Да. които пък там може да вземем примери за певица, на които се набляга и такива, на които не се набляга. Или певица, която е минало е времето по-скоро, сега е дошла новата и не обръщаме повече внимание. То поколението е така, Вени. То, как ти кажа, аз може да ви е странно нещо, обаче пък нали, съм на мнение, че пазара определя. Колкото и продуцента да ме бута, нали, толкова, ако хората не ме приемат, какво да направи? Значи аз смятам, че при подписването на един договор, в момента в който вече имаш продуцент, ти трябва да си наясно и да си подготвен какво те очаква. И буквално се оставаш в ръцете на този човек. Сигурна съм, че може би има колежки, които се чувстват така, както ти ни даде, нали, този пример, но в крайна сметка те трябва да са знаели, че това е напълно възможно да се случи. Аз също съм била, нали, с продуценти и в компания. И страшно много плюсове имам от цялото това нещо, защото, както вече споменах, ако не се беше случило това нещо, най-вероятно нямаше да търся аз начин да се развивам професионално. Но лично за мен си има минуси и то не е точно продуцента ми. Напротив, ние сме в прекрасни отношения, а просто аз съм човек, който обича дори да греша за моя сметка. Тоест, избора, който съм взела за въпросната песен, клип, текст или така нататък, ако сбъркам, да си е за моя сметка. Да няма обвинения, нали? Да, естествено, особено в началото е трябвало да се доверяваме изцяло на изборите на екипа, с който съм работила. Те са разбирали и много повече от мен. Но при мен малко го има и това на усещане. Не толкова на правилна стратегия или така нататък. Към този момент сега какво подготвяте в есенно-зимния период? При мен е някаква страшна лудница. Какво ще ни разкриете? Аз работя върху сигурно 5 песни едновременно, като едната е леко към финал, но общо взето много разпиляно, типично за артист, какво да ти кажа. И така, върху много неща работя, ще видим кое ще се появи на бял свят първо. А вие, господине? И аз си правя песни. Имам един фьючеринг, който, нали, така с една певица, която много от малък много си я харесвам. Нали, ти я харесваш? Не съм казал, че я харесвам. Визуално я харесваш. Я. Харесвам ли я?
Харесваше. Добре. Да, много готина. Една друга песен, нали, сега направих, даже днеска си я получих и това е, общо взето. Песни има бол, нали, то си е до усещане, защото ето аз пронимува песни, дето съм ги държал, знаеш колко време и Говори ми. тази пръвно, която направихме Сива маймунка, тази песен ми седеше и си викам, нали, това маймунка, дрън, нали, не ми е сериозно, обаче пак ето, намерих си певицата. Между другото и тая тема не е лошо да я подхванем, ако нямате против. Коя тема? Ами, защото казваш, не ми е сериозна. Песента? След малко искам. Добре. Да. Аз ще усмешам, извинявай. Мога ми станеш ко-водеща в другия Искам. сезон. Ще ти поканя с удоволствие. Та, сега е време, за да обърнем цялата палачинка. Първо да кажем на хората историята, кой ще я разкаже. Защо вие двамата сте замесени в това? Ние тримата обаче имаме различно мнение, нали, за това, ако иска всеки да си разкаже. И после ще кажа аз за мненията и нали, каква е основната главна идея за това да ви поканя днес тук. Аз имам малко проблеми с паметта по принцип, но това, което си спомням, че се прибирахме заедно от един рожден ден и по пътя нещо ни дойде много сериозно приказката на всички. Обхванахме какви ли не теми. Главно за поп-фолк се главно, като да. музика. Да. Това ли говорихме? Основно да. Ага, добре. И тогава аз или Кирч, кой наистина ще си спомня. Не, аз тогава в този целият диалог, аз как че трябва да си направя подкаст и да ви поканя и затова си спомням, ето, и си изпълнявам обещанието. Пази думата, да. Ама тогава, между другото, на този рожден ден, то просто беше много хубав рожден ден тогава на нашия приятел Бяхме в Жоро. хубаво настроение всички. Да. То беше, още на отиване си ни беше някакво много забавно. Кирчо ни подбра рано да си ходим. Да, Това помниш ли? Да, аз не помня, защото аз не пих. Да, и ние трябваше всички да се съобразим с теб и айде да това. На тебе май нещо спомням, че не ти се тръгваше. Как ще се тръгва от партията. Да, имаше нещо такова, обаче много хубаво. Ама то по принцип при Жоро рождените му винаги са някакви много забавни. Факт. Той беше от един от забавните. Да. Имахме един друг, дето то на човека чакаме да му подпалиме къщата. Ние първо между късно стигнахме, не можахме да се хапнем, после рано ни покара. Бях ти на душата, беше. как можа да го кажеш? Напротив, точно на време беше. си стигнахме. Абе нещо бяхме Не, по-към бяхме, края. да, ядохме по една салатка само. Аз си хапнах ризото, хапнах си салат. Ама ти май беше казал да ти ги поръчат предварително. Така ли стана? Хора, не знам, аз много спомени нямам. Нищо, аз Но- имам спомен, защото Беше това е много било хубаво, защото това е важно. най-важното. Да. За да мога да имам аз подкаст. Аз тогава ми хрумна цялата идея, тогава нали, всичко, което си обсъждахме. А ако има как да си върна и спомените какво точно си говорихме, за да го оспорим тук в студиото, бих се ги върнал, но не мога. Затова сега ще започнем да си говорим от нулата, за да може да влезем пак в горе-долу същите теми Да, и да чуя различните ви гледни точки, защото определено тогава те бяха Бяхме на такива. различни. Нещо да, се бяхме, ама Да. Спомням се, че аз и Тереза бяхме срещу теб и много те нахоква. И не беше един друг умишлено. спомен. Аз пък сега искам да ти кажа, че защото ти седеше до мене тогава, тя седеше отзаде с Ивчо. Да, те по-скоро нали правеха атаката. Не, каква атака? Просто си задавахме някакви въпроси Да. и всеки си казваше мнението. Ама не беше за поп-фолка тогава. За всичко беше. Бяха за друго. друго. Главно всичко за беше. това се говори. Така ли? Аз виж, Защото за ние поп-фолка не помня, ние се обаче. върнахме, кога изляза още поп-фолк. Верно бе, човек. Да, обхванахме какви ли не Кръчми, теми. мръчми, Това, което може да констатираме е също, че те двамата нямат добра памет, не пият достатъчно гинко билоба, за разлика от мен, който 2 години по-късно помни. Да. Та дайте да 2 си години говорим ли сега. минаха от тогава? Ами минаха. Толкова. Не, Мале, Сега една. ще станат 2, айде. Една. Това беше... Не, аз бях на Жоро на рожден ден сега тази година. Добре, не знам наистина. Миналата? Миналата ли беше? Да, значи. Смятай, виж, пак 2 години Втори сезон снимам вече на подкаст. и чак втория сезон. И аз, ме когато покани. се чухме с теб по телефона, помниш ли какво ти казах? Останала съм с впечатлението, че припомняйки ми тая случка, вече си го имал този подкаст. Смятай. Да, но го нямах. Аз доста Да. по-късно след това го почнах. Много бързо върви времето. Да, да. Та дайте сега да си говорим тук за поп-фолка, но искам да бъдете искрени, да си говорим както си говорихме в колата. Няма скрито покрито в моя подкаст, ние назваваме всичко с точните му имена. Който иска да се сърди, да се сърди. Ами, Та откъде ще го подхванем сега? Да почнем Аз от наистина- новата тенденция Да. и хитове, което е много централна тема на всички хора, защото гледаме и обсъждаме какви клипчета правят хората и как батута и прахосмукачката е голям проблем на хората в обществото. Защо? Поп-фолка има батут, прахосмукачката, батута не е поп-фолк уж.
Регетонче. Това е и друго нещо, което също мен ми прави впечатление и то положително, че все повече стиловете започват да се смесват. И това на мен лично много ми харесва. Аз като човек, който слуша много разнообразна музика, ми харесва, когато една песен дори ти е трудно да определиш точно какъв стил е. В крайна сметка така трябва да бъде. Трябва сила да бъде един българска музика. Ами да, готина музика за купони забавление или пък по-сериозни песни, които може да си ги преживееш. Ама тук си замислиш, то това си е шоуто, то това е купона, нали? Ти като отидеш на дискотека, няма да спустиш моите балади. Но ме интересува, защо сега хората много ги плюят. Масово се говори напоследък за тези две песни, за прахосмукачката и за батута, а хората забравиха времето, в което ох банана, Именно, беше турбо. Точно така. Абсолютно. Ами, не знам, масово хората дали за да спечелят обичта на масовото мнение, нямам представа с каква цел и така решават, че ще плюят нещо, което е актуално в момента. Що тия две песни? Защото това са две от най-актуалните песни в момента. Едната е тотален хит даже. Абсолютно. Те и двете. Може би просто прахосмукачката беше по-в началото на годината. Просто по-се развива като песен. Да. Каквото и да кажем в момента, аз виждам, че тримата сме на едно мнение. Хората няма да спрат. Те обичат нещо да хейтят, нещо да плюят, върху нещо да си изкарват негативната енергия. И това е. Винаги имало такива песни за купон, по-небрежни, по-така лесно запомнящи се и така нататък. И по-сериозни такива. И продължаваме да създаваме различна музика. И винаги ще има недоволни. В крайна сметка, нали? Как пък аз, даже това се очудвам на някакви хора, които, нали, почват така лесно да си плюят. Нали, окей, плюй си, нали, се тая. Ето, Симона. Пеещо момиче. Нали, какво смисъл? Направила песен, първо прахосмукачка. Хит ли е песента? Хит е. Има ли момичето работа? Има. Освен пееща и добре изглежда. Да, има си пълен пакет от как трябва да изглежда и звучи добре, и пее хубаво, и песента е тотален хит. Нали, Батут, мога да ти кажа, че още преди да излезе, нали, бяха пуснали в TikTok. Припева. Да, клипче. Искам да ти кажа, че веднъж го чух и го запомних. Не е ли това хита в крайна сметка? Така, потъпява ли българското общество, пейки такива песни? За мен не. Затъпява ли? Тъпо ли е вече? Категорично не. От друга да идва. Не знам, имам чувството, че вместо хората да стават по-приемащи, по-несъдещи и разбиращи поведението, песните на хората и така нататък, стават се по-критикуващи и по-големи моралисти. Аз честно казвам, но аз също точно на това на мен ми е много са малумни елементарни текстовете. Аз не го харесвам това нещо. Аз не го харесвам, аз не казвам, че го харесвам. За мен вече всички песни станаха с една дума, която се повтаря по 6 пъти, само в едно изречение. Вени, преди го е имало? Дай ми пример. Преди бяха само даде пример. Добре, ама там има текст. Много текст, да речем. Ти говориш не конкретно за песните, за повтарящите се думи. Да, което е много масов тренд в момента. Във всяка песен да се повтаря думата по 6 пъти един след друг. Тук влиза в главата. Да, подозирам, че това е причината. Точно за това питам, по-затъпял ли е човека в момента българина, за да възприема такива песни по-лесно? За да не помни текстове и да се пее едно и също от А до Я. Аз тук съм с малко особено мнение, обаче не знам, по-скоро да си замълча. Що? Защото някакси ако се правят такива песни, нали, това означава и обществото, нали, първо ги приема, значи е подходящо за тях. Нали. Добре, аз те разбирам какво искаш да кажеш. Щом стават хитове. Точно така. Обаче пък старите песни, които са поп-фолка, нали, това са про моето поколение, майка ми, нали, те са ги слушали. Но са гледали на... Тогава също имало такива песни, нали, които са били с по-лековати текстове, примерно. Даже много простовати. Да. Ама тогава такова е било времето, нали? Той имахме телефони с копчета. Тамания се зараждала тая музика, те са знаели хората за какво идва реч въобще. Да, ама същите тия хора, извинявайте, че ви прекъсвам, може би, които са се забавлявали на тия песни, сега вече отивайки на една друга възраст, същите тези хора в момента са си сложили саксии на профилните снимки във Фейсбук и хулят новите песни. Майка ми пък не е такава човек. Тя пък винаги моята била... също. Но... Тереца страшна и много ги приема. Даже, нали... Не знам. Радва са.
Да липсва ми това в хората. Някакси все по-малко хора срещам, които по-така да приемат различното нещо. Дори на теб да не ти харесва, поне не го осъждай. Не знам. Но това мнение съм аз. Аз не знам дали са останали ценители на това, ако пуснеш една хубава песен с хубав... Има. Не повтаря се. Колко са? Те Има. хора могат ли да напълнят една дискотека за училище на участие и... Да, има заради такива да е хора. доволна от това цялото И пак нещо. казвам, за мен просто има песни, на които се лигавим, забавляваме се и така нататък и танцуваме. И такива, които преживяваме и текста в тях. Тези, които казваш ти, примерно, нали, за текст, който, нали, да вникнеш, аудиторията е друга. Там е сериозна аудитория. Някой път е сходно. Ама тая аудитория идва ли в дискотеките? Кое? Тая аудитория идва ли в дискотеките, която ще ти оцени Ами аз баладата, точно това примерно? напоследък забелязвам, нали, че, защото вече и аз се чувствам като някакъв, нали, гледам ги първо 17-18 годишни, те изглеждат, нали, аз се чувствам възрастен в дискотеката. Това аз съм си възрастен, за тях сигурно съм чичо. При тях просто много бързо стават нещата. Може би, нали, затова се правят такива песни, защото ето забележи, че на времето, аз ако ти кажа примерно песен 100 патрона. Тя живее до ден така. днешен. Шампанско и сълзи. Но реално след 5 години, ако кажеш бътота, може би няма да се помни. Възможно е да се помни. Да се помни. И според мен е възможно да се помни, защото примерно на тях... А я ми кажи тогава преди 5 години някоя такава Аз съм зле песен. с паметта като цяло. Аз съм страшно Да, разсеян съм. човек, но На този бързо оборотен живот, който живеят. Оттам идва по-скоро. Глада за музика и за жажда всеки ден да те питат, че пуснеш нова песен. Нищо ще си пуснал днеска в 4, а те в 5 питат кога ще пуснеш нова песен. Да, Не мисля, че след 5 точно. години Те ще са- има нещо, което се помни. Поколението е друго. Тук вече, нали... не само много изпълнители има вече. Нали, аз си спомням преди като съм била по-мъничка, се брояли на пръстите ми Да, на те двете бяха ръце. 10. Съответно, тогава е било много имаше по-лесно. 8 ходиха на турне на планета и ги знаеш Да. от тази до Било е много по-лесно да се задържи една песен във времето, защото не е имало толкова много продукция. Сега вече е по-различно, нали? Което... И тогава, въпреки всичко, много различно са звучали песните. Сега са много еднотипни. Е, това е много яко, че наистина звучаха много различно песните. Ама то защото, пък, нали, забележете пък, че, нали, в смисъл, те Една от такъв друга. тип изпълнители пък са останали във времето, нали, които са Да. били различни. Някои от тях не са останали. Кой не е останал? Имам предвид, като ти ми говориш, че като имена ги помним. Като или... в смисъл, че ще ги Такъв помним, смисъл, винаги ти може да не са Защото първо. много от тях са паднали от кораба. Да, или са се отказали, нали, което това си Изобщо вече, съвсем нали, различни неща. Да, личен избор. Но идеята ми е тогава, че много, всеки изпълнител си беше различен. Точно Нали, така беше. Имаше си стил. Имаше си стил. И като кажеш поп-фолк, нали, във времето някак става модернизация, обаче то виж, те като навържиш нещата, то света се променя. Нали. Няма как музиката да се остане в... нали, аз, примерно, съм повече ценител на по-ретро песните. Новите песни, честно казано, дори не... Нали, прослушвам така, нали, да чуя просто какво е, но не си ги въртя в колата. Нали, не слушам... нали, това, което е актуално в момента. Аз си слушам някакви песни от едно време, но това е, нали, мой избор и вкус. Но вече поколението, което пък е, нали, малкото, те си слушат това, което е в момента актуално. Нали, има и изпълнители, които малото поколение са, нали, аз разбирам първо след 2-3 месеца. Ще се е появил Нали, някой. че се е появил, да, защото, нали, не ги чатка много нещата. А реално и сега, понеже вметнахте и вие за това, че те и изглеждат в момента горе-долу еднакво изпълнителките. Особено, нали, жените говоря. Жените там по-скоро... Така, За разлика от нали, преди. аз смятам, че имаме много красиви колеги и колежки. Хубави момичета, Факт. сесички. Кажу, нека само да вметнем тук красиви, натурално красиви. Няма Има ли? значение. Важното е, че добре. са красиви. Аз не съм против тия неща, въпреки че... Ама След що човек да не хирурзите си всички такова? стават красиви. Ма що човек? Не бе, Вени, защо Не бе, аз не казвам, Да, аз даже колко приятелки имам такива, даже да ни кажа, че сигурно всички ми приятелки са оперирани. Дали, това си е, Просто ако човек не се харесва, пък... Да. Нали, вече зависи как се направи, нали. Срежи къде не се харесваш, много ясно. Аз преди бях, нали, като кълвач, ама, нали, колко хора ми Не казаха, се че ли съм се клъцкат и доблачали. срязват по един и същи начин? Това е идеята. Аз лично не мисля, че... Колко, примерно, ето едно време, ще хванеш, примерно, Ивана. По какво ще я сравниш, примерно, с Малина?
по нищо. Да, така е. А сега, нали, няма и база за за да сравнение, не нали? обидя сега новите изпълнителки, те са, може би, то- само сантиметър на височина се разминават. Не е ли въпрос на вкус? Де да знам. Просто така се харесва. А вкуса в момента искаш да кажа, че е абсолютно еднакъв. Сходен? Просто сходен. Защото възможно е това, което казвате, нали? Защото, пак ви казвам, ние тук сме малко друго поколение, нали? И не сме на 18-17, нали, годишни. Аз сега нека да кажа, че аз не излизам от дискотеките, аз следя всичко отблизо. Аз ги знам всичките изпълнители, Куцо Кьорел и Саката, всички ги знам. Така е. Да. Някакси, аз пък си ги различавам. Нали? Мен не ми е нужно пък да я видя, мен ми трябва да чуя гласа й. Нали? И аз така пък си ги различавам. Мога да ти кажа всяка, нали, певица коя е. Нали? Без да съм я видял даже. Аз пък го казах, все едно съм някакъв медиум. Нали? Вече като са изкарали песни, имам предвид. Нали, като са пуснали песни, може, нали, да съм видял един път името и ще я запомна. Нали? Защото първо слушам гласа й. Нали? Честно казано, аз нямам проблеми с тия уеднаквявания. Да, наистина е важно човек да се харесва. Те клонирания по-скоро. И аз пък искам Както се много да харесват. кажа. Сега аз не изглеждам за добро или лошо, може би по очакванията на хората, как трябва да изглежда една певица. Как трябва да изглежда? Примерно, не, сега ще ви кажа. Примерно да кажем, аз не съм от най-финните и слаби певици. И вие, познавайки ме от малко години, знаете, че дори съм имала през годините проблеми с килограмите. Тоест напълнявала съм. Аз такива певици искам да гледам. И не защото аз съм имала през годините само проблеми. И само да ти кажа, с че и това. мъжете искат такива певици. Не съм сигурна. Не съм сигурна. И Имам това предаване не го... за плюс сайз жени, повярвай ми, видял съм какво искат мъжете. Това е също като след 12 се казват, че слушат чалга. Също. Дали е такова нещо? В никакъв случай не искам да влизам в роля на жертва. Даже напротив, когато не съм отговаряла на определени критерии или очаквания, съм си търсила грешките в мен и съм търсила начин как да го поправя, доколкото е възможно. Единственото, което е, че ми е малко мъчно за момиченцата, които, да кажем, искат да се занимават с музика и вместо да се фокусират върху това, примерно как да подобрят вокално себе си и така нататък, се притесняват дали са достатъчно слабички и така нататък. Въпрос на перспектива и вкус е. Но искам да ви кажа, че съм сигурна, че всички сте си много красиви по свой собствен начин и няма да се кривя душата. Сигурна съм, че и вие ще се съгласите, че сме една от държавите, в които, за съжаление, това е малко по-важно от това дали песента ти е хубава, дали ти самия си интересен като артист. Вече почват да поминават тия времена. Не знам. Нямаш ли хубавата песен, някакси, колкото и да си красива... дори Пак е не... много двустранно да кажеш хубавата песен. Масовата, айде така да го кажем, по-масова, така да ти се чуе песента, нали, повече. Да кажем хит, защото реално хита е Хит, да. това, което дрънчи от всеки прозорец и от всяка. Да. Аз пръвно за хит мене, ако чуя в кола, по светофарите, ако чуя някоя песен, че звучи, значи това е хит. Да, точно така. Нали, не е нещо, което се налага. Твоята песен съм слушал, примерно. Верно. Да. Може да кажеш как съм ти казал за тази песен, наказвам, че много я харесвам да я пуснеш, преди да я беше пуснала. Спомням си, да. И ето хит. Правила съм си едно такова леко поручване за мен и съм отваряла коментарите на песни на хора, които не са от нашата държава. И дори някой да не изглежда перфектно, съм срещала някаква градивна критика относно песента, а не толкова външния вид. И затова казвам, че ми е малко по-тъжно, че тук това е на малко по-преден план. Тук също има ли? Аз даже нямам спомен. Вие, ако... И това даже не важи само за певци, като цяло. Един популярен човек, ако отслабне прекалено много, ужас, анорексичка. Да, пак проблем. Няма златна среда. Не. Ако си по-пълен от нормалното, ужас. Пак проблем. В крайна сметка, иска ми се хората да разграничават нещата и певците не сме модели. Естествено, важно е да даваме добър пример и да изглеждаме добре, но работата ни е по-различна. Аз пък мисля, че примерно точно преди малко, защото казах Ивана е била най-силна в най-дрес период. Тогава, да. Тя е била гърмежна. Смисъл, когато си беше... имам чувство, че това е малко много песни прави тази жена, нали? Смисъл, много е харесва. Пак стигаме до хубавата но песен. сети се, кога е бил най-силният период, когато си беше машала. Това на мен лично тогава не ми е правило И на мен не ми е правило, между другото. На мен ми е правило.
Нали, някой е пълен, слаб. Добре. Сега ще оставим на една страна това, за да ви попитам пък и въпроси, свързани с сценичното присъствие на вашите млади колеги в клубовете и защо според вас клубната сцена стана циркова площадка? Тук пак стигаме до това, че потребителя. Нали, ти няма да си платиш за цирк, ако не искаш да го гледаш. Да, но цирковете в България са балкански, цирк Иванов и така нататък, където можеш да гледаш шоу-програма. Тук пак идваме Даже до една това, идея че по-интересна. аз не ги обвинявам те момичета. Преди, искам да ти кажа, че преди бях много против. Нали, за мен беше странно дори в началото и си викам, майко, аз нали се оправя песни, за какво ги правя тия песни? Нали, като примерно... Ти не мога да си позволиш да идеш да направиш колбо на сцена. Мога. Просто, Може. Ами защо? Мога. Ама, нали, аз някакси, нали, нямам топки за тази работа, защото и за това се искат топки. Именно. Нали, не всеки може. И, нали, ти като си хванеш една такава вълна, за съжаление в България, аз съм сигурен, че на тия момичета, нали, не им е най-вероятно не им е комфортно, но за съжаление, пак ще кажа, така ще чуят гласа ти, таланта ти, песента ти. Ако имаш такъв, сега не може да кажем, че всички певици пеят. Но... Хора, аз го гледам по по-различен начин. Не мисля, че го правят на сила. Аз мисля, че го могат, отива и го правят. Не, аз не казах нали на сила, по-скоро, че имат топките да го направят. Абсолютно. Защото... аз и се кефя, в никакъв случай не ги критикувам и съдя. За мен това да си певец не е просто сега глас. Сега ми е интересно, ще забравя въпроса. Ако вие вътрешно имахте топките, какъв цирков номер бихте предоставили на сцената, примерно? Замислили ли сте се някога? Има ли нещо, което така отвътре си искал да излезеш да го направиш, то просто не ти стиска? Всичко, което ми идва отвътре, съм го правила. Обикновено казвам нещо, което не съм го обмислила достатъчно добре. Имала много кринч моменти, но като цяло правя всичко, което ми идва отвътре. И всичко е според... обстановка. Не само... Което ти стои, което ти отива. Чуваш малката сладката и хоп да направиш шпагат. Ами, между другото, аз мога да направя шпагат и сами даваш идея дали да не пробвам да го направя. Пробвай. Айде другото Повярвай, участие. лошото и че аз по някой път моите идеи не завършват много добре, особено в този бранш. Да. Криечи. Аз имам обаче, много дълги проблеми, пък години, имах проблеми с себе си. Някакси не се приемах. Имах чувство, че съм много нелепа картинка. И дори когато съм ходил примерно на събития, нали, когато трябва да излезна си изпея песента, нямам проблем. Нали, там излизам, пея си, нали, това си е моето. Виждал съм хора, първо, ръчичките горе, нали, разбираш, смисъл да създадат еуфория, атмосфера. Аз, първо, в началото бях, нали, малко беше отвори се земля да потънем, разбираш. Аз разбирам те, да. И ми трябваше време, обаче, сега мога да ти кажа един много смешен случай, когато съм искал да се направя на интересен и стана тотално мазало. Отиваме на едно участие с една колежка от фирмата. И аз, за да се направя, нали, така пълна дискотека, няма да кажа града, защото се сетят хората. И викам сега нещо да ръчна хората, нали, примерно, нали, там, тук ли сте, да ви чуя, даваш им да пеят. Нали, обаче те, нали, хората се забавляват и виждаш в някаква еуфория. И аз да кажа, има ли фенове на еди кой си футболен клуб? И се чува, има ли фенове на другия футболен клуб? И се почна едно... Какво? Мазаляк стана. Ами скарвай хората едва ли. Да. И тогава беше смисъл нелепа история, разбираш. И искам да ти кажа, че когато съм искал да се направя на интересен... Не се е получава. Да. Когато е било на сила. Да. И от тогава съм си казал, там пей си и не дей да лаеш много. Защото, нали, не винаги се получава, пък създаваш дискомфорт на хората. Иначе такива смешни случки много е имало. Сега сме още на тая вълна, искам да ви питам и за социалната мрежа, която промени според мен, сега ще кажете дали според вас, музиката е именно TikTok. Променя. Обичам TikTok. Не бе, смисъл, винаги си има... Преди беше най-актуално Инстаграм, преди това Фейсбук. Но Инстаграм и Фейсбук никога не са променяли и не са давали насока на музиката. TikTok в момента това прави. В последните години това дали имаш хит се определя от TikTok. Ами, то като цяло
дори преди да съществува TikTok, са определяли хората, т.е. кое се слуша най-много. Спомням си, че във Фейсбук са качвали наши песни, клипове и сме гледали колко лайкове имаме, колко решервания и така нататък. В крайна сметка в TikTok има хора, които слушат тая музика, нали? Но TikTok може да възроди песен. Не Да, само да я направи. което е много Вече сме го яко. виждали няколко Да. пъти. Да, което е хубаво. Да. Някоя дама се дигна хонорара, се спомням. Така, доста за Джена. С Искам да това, кажа, че това някой ми е пък най-странното е, че това още тази песен аз се помня, когато излезе. О, много я обичах тогава. Да, и много ме беше, аз викам, ето това е хита на Джена. И някакси, нали, тя остана незабелязана и много се радвам, че точно тази песен и стана като един от най-големите хитове, защото наистина е много хубаво парче и то беше на времето, си спомням, TV версия беше направена в приказките, много я харесвах аз. И супер. Не мисля, че това по някакъв начин вреди, защото пак казвам, все пак хората си гледат там. Еми ти какво да кажеш с... Да, ти избрана с TikTok. Не, дори да не е моя песен в момента вайрал и така нататък, в крайна сметка хората са тези, които определят това нещо. Казваш, че просто самата платформа се е преместила. Да, хората масово стоят, прекарват най-много време в Сега не е TikTok. ли трудно, аз от гледна точка на това те питам, защото много наистина изпълнители, с които работя, те си правят целият проект и сега последната тактика преди да пуснат песента е дай да видим някой тиктокър, инфлуенсър, да направим там танци, джиджири-биджири, за да може да стане нещо, защото... Толкова, ако песента пък не ти носи на танци, какъв танц да направиш? Да, имам такива случаи, в които Така са ли? се случвали нещата. Реално са се случвали на добре. нещо, което Значи аз тотално... тук не съм... Да. Това е, в смисъл, времената се променят. Сега това е маркетинг стратегията реално, на която трябва да наблегнем повече, за да достигнем до мине и повече това. хора. Ще видим после какво ще е. Може така да се задържи повече време, нямам представа, но трябва да се нагаждаме според това, кое е важно в днешното време. Важно е да се въртне в TikTok-а. Преминавам и към следващото нещо, то до някъде даже е свързано с TikTok. Защо много изключително некадърни хора стават изпълнители? За мен е един некадърен Главно човек. хора с аудитории в TikTok съм забелязал напоследък. Хора популярни в TikTok решават да правят песни, да стават... За мен един човек, ако е некадърен, няма как да стане успешен в музиката. Тоест, ти дори да не покриваш Напротив, критериите. Ето, аз имам даже хит песен. Вини, виж сега, явно има нещо, с което докосваш нас хората, за да ти стане успешна песента, не е така? Аз Аз не мога да сета тиктокър, който да е станал певец. Аз много не схванах. да назвавам ли сега? Не, Много за хора, да които не- са правили да песни, не обидим заради някой, това. но Аз не казвам, че става певец да ходи по участие, ами почва Аз да за прави личен кеф и музика. просто хората го Окей. харесват. И това не го твърдя, че е за личен кеф, защото се сещам за пример, които го правят с цел. Това, че не ходят по участие, не означава, че Каква е им- целта тогава? Точно за да почнат да ходят по участие. Примерно стават популярни в TikTok, където сега имам аудитория, Така. почват да правят музики, песни. Даже скоро Така. такава тиктокърка албум беше издала, събитие беше направила. Разбрах се. Сещаш се? Аз съм тотално невменяем, защото не знам такова. Тук аз пак не съм адекватен. Що ме печелившо, значи по някакъв начин тия хора го заслужават. Няма ли те боли някой бездарен да отиде и да Не. има участие, че да се стоиш вкъщи? Не, защото един човек, който за теб в твоите очи е бездарен, за друг не е. То пак си е въпрос на вкус. Тук вече го има и това, че той е бездарен, като че напълни дискотеката, ние какво като Не пеем? само това да си добър артист, не е само глас. Да, И- то и- напоследък и това- е обратното точно. Ама не, хора, това е Как от като? много години. В смисъл, майка ми едно време супер много е слушала Мадона. Аз пораствайки и от интерес, слушайки нейни песни, нищо лично, аз също много я харесвам, сега да ни обидя феновете. Жената може да гледа така, поздрави. Така. Поздрави на Мадон. Нали, не е свръх пееща, няма някакви мега вокалните възможности. Но е Обаче, артист.
Абсолютно, абсолютно. Голям артист. Даже и Леди Гага е нещо подобно. Тя си певица. Виж сега вече как сега песните нямат нищо общо с месата, полюлеите. Но пак ето тя стана точно популярна от артистичните си Значи, виж, пак превъплъщения. световен Или тренд. както Магда каза, превъплъщения. Да. Явно Така че, това е... какво да ме боли, ако, примерно, някой му се получава, пък не е толкова талантлив. В крайна сметка, ако се получи нещо такова, аз ще си търся къде бъркам аз. Къде Слушай, греша. разбираме ли, че е по-важно да си по-артистичен, отколкото по-пеещ? Съвкупност е за мен. Много е важно да си артистичен човек. Съвкупност от качества, или докосваш хората, или не ги докосваш. Да. Това е. Защото сега, примерно, такава съвкупност има при Селина. Тя е огън в момента. Много я харесвам аз, гърми Селина. навсякъде. Да. Значи това е просто... Младите. Но пък има и такива, дето им куцат. Примерно пеенето им куца. Ама виж, там пък ходят да си изкарват парички и в крайна сметка... То даже не е парички, парици направо си изкарват. Нека живи здрави да се Има, не трепят такива- хората. Такива Да. плешки. Но специално, примерно, Селина, аз още от преди това много си я харесвам и съм си я слушал. Харесвам такъв тип певици. Отивай също. Някакси, мене ми е много готина. Отивай. Не е някаква, нали, просто да кажеш на човек, Да който не му смислиш, отива. Да, и на сила, че Да, говори. в смисъл да прави неща, които не Забавлява отиват. се, да. Много забавлява хората. Съгласен съм. И пее на живо също на участия. На част от песните си. Така ли? Явно аз съм слушал това, което е било на живо, нали, го пее и в крайна сметка пък ето, че може да си пееща певица, нали, събира си Да, тя аудитория има на уникална момичето. симбиоза между тези две неща. Много. Наистина е Просто- 10 от 10. Да. И след промяната във външния вид, нали, сега изглежда много... Без симпатяга и тогава си ми е била и сега. Много харесвам първото Десита, Мирела, нали, момичета, които се са талантливи. Гонят ли един тип, аз винаги съм се чудил. Примерно, сега не съм сигурен дали Селина беше, може би по-скоро Ария беше преди Селина, като започна да се тези щуровите неща по дискотеките. После се появи Селина, взе тая щуротия от Ария, обаче тя наложи външния вид и щуротията и после всички се подредиха да почнат да го правят това нещо, да са доста Всъщност не е по-разкрепостени. ли, Вени, това не е ли пък, как да ти кажа, това не е ли успеха всъщност? Точно, да, тя става успешния продукт. И това питам. Други продуценти или самостоятелни изпълнители виждат този продукт и почват да се целят към него, а не се целят към това да направят нещо различно и тяхното да е по-успешно. То какво не сме видяли вече? Аз, нали, не знам. Аз според мен много неща не са се виждали все Със още. сигурност, ние, нали, Даже не първа искам да има... давам идеи тук от моя ефир, но ако някоя моя приятелка фолк певица, даже да не ми е приятелка, те са малко, има нужда от идеи, много имам, така че ще оставим хората без думи. Но това е отделен въпрос, няма да го разкам сега. Но аз като ти кажа, нали, че и това е... значи ти си марка вече. Ти си... Да. Името ти и след време, примерно, името ти ще започне да работи за тебе. И там вече, нали, и без, примерно, перформанса, който предлагаш да бъде. Да, вече може да се обличе след време, Вече те да да. знаят коя И вече си... И може да си излезеш Разбира се, с така че... шубата да си пееш. Но пак, нали, казваме, това е много талантлив човек. Да, никой не че- го отрича, абсолютно. А също ми е много интересно и въпрос с дуетите, както ти. По-лесно ли е на такива изпълнители, които бързо се налагат и вече са популярни да направят дуети с по-известни изпълнители? На вас, вие пробвали сте да направите дует с някой по-известен изпълнител? Аз съм пробвал. Отворен или затворен е бил пътя по този въпрос към вас? Аз смятам, че в крайна сметка един много успешен изпълнител няма интерес да направи песен с някой, който в момента не е на някакво много високо ниво. В крайна сметка те трябва да си поддържат. Ако има добро сърце. Да ви, какво Няма означава такива, така ли? добро сърце? Не, аз дори Лоши не ги... изпълнителки си ми, които нямат добро сърце. Не мога да осъждам хората, затова в крайна сметка всеки е положил немалко труд, за да Разбира се, никой не е достигне длъжен. до едно ниво. И така, примерно аз, когато съм се съгласявала някакви колаборации, е било не толкова от стратегическа гледна точка, колкото харесвала ми е много песента, която са ми предложили, харесвала съм човека как пее и съм за. Не си го гледала като маркетинг, Да, нали, като... но то си е в тяхно... Има ли някой, кажи сега честно, някой изпълнител, Какво? който ти е отказал да направите? Не си спомням, не знам. Наистина. Ах, тези бели петна. Не съм много и от хората, които са опитвали да се свързват с колеги за някакви колаборации. По-скоро песните, които имам с мои колеги,
са се случвали, дали защото съм била във фирмата и сме били заедно там, или вече сме в приятелски отношения и се познаваме и не се е сторило готина идея. Но така, да търся вратички, не, смятам, бърз успех. То... Кое? Не е сигурно, че е успех това, че направиш. Да, искам да ти кажа, че в началото при нас много някакси тогава имаше един период, в който беше фит, еди коя си, нали, първо голяма певица, нали, това беше вярно. даже модерно. Да, като задължително. Да. Следва да ти обърнат внимание, поради че ти съществуваш, че ти има на земята. Аз, примерно, предлагал съм на една певица и тогава няма да забравя тя какво ми беше казала. Понеже много я обичам, няма да изпомена името, гони да разберат кой си ти. Галена. След това, няма да споменавам имена, не е Галена. Не, аз кой тя ще кажа, нали? Фиита какво ще ти помогне? Пак стигаме до това, че ти ако имаш глупава песен, какво като пише Фиит Галена, Фиит Преслава, Фиит Анелия. Пак е спомагателно. Ама има много примери, в които, Защото нали... пък може, примерно, ако търсят Галена, така да им видят случайно ти. И какво? Ще кажат браво на Галена. Ще ти видят кой си. Да, ма един път цъкането на една песен от любопитство, нали, по принцип не ти я превръща в хит. Точно така. Не, тук не говорим, че търсим формулата за хит. Просто Някакъв ползата. успех, да. Стигаме до това, че, нали, защото отказа, нали, не е защото, примерно, някой не се харесваме или напротив, аз пак, нали, ти казвам, че тук става просто, нали, за певица, която аз и до ден днешен обичам я, нали, всичко. Не става просто за сърдене, но ако в дадената песен тя не е подходяща, какво като влезе? В смисъл, нали, искам да ти кажа, че не става въпрос за Галена, защото ставаше въпрос за маймунката. Тогава бях предложил на по-голяма певица. Не, аз тогава Манела даже не я познавах. Преслава. Сега стига ги изрежда. И трите са ти приятелки. Не, Значи, тогава не са такова. Смисъл не... Между другото пък, ето мога да ти кажа, че... не. Но тази песен, понеже тя беше в самия демо вариант, звучеше много музикантски звучеше. И Биолчев тогава, нали, каза, не може да пееш за маймунка и да има някакви трилери и пеенета и така нататък. Нали. Предлагахме, тогава аз, нали, също предложих на въпросната певица, не го усети и я направихме с... Особен такъв тип особена песен, нали, която е... Ами тя, знаеш ли, че аз първо тази песен може би съм я пял 2-3 пъти. Не, че ме е срам, обаче неудобно ми е да я пея, не знам защо. Какво ти е неудобно? Приличат на такива хитове в днешно време, тя се вързва перфектно на обстановката. Ива как ми се върза тогава и на Акъла, нали, защото аз пък Ива, нали, тя е супер пичага такова. Викам, Ива, тук има една песен, нали, пратих и песента, тя вика, Кире, много заребяваща песен, вика, дай да я правиме. Даже не знам как го направим това нещо, но пък много тиктоци имаше, нали? Тогава и хората, тя, нали, се пееше, ето ти маймунка, да те цунка, дрън. Майки с деца се снимаха, бе, човек. Всеки маймун. И викаме, ето, ние направихме някаква детска песен, Кючек. Нали, зайченцето бяло, Кючек, то малко и такова беше. А в днешно време една песен, по какво би се познала, че би станала хит, но не хит такъв еднодневен като повече, а хит, който стане в времето. Не е просто някакъв вайрал момент, да. Клип там, който ще се завърти 2 месеца и ще... Има ли така песен в последните години, за която сещате? Не бе, то има. Въпросът е по какво се познава. Ами, може би по това да не е 1-2 месеца тренд, максимално много. Вижте сега, първо големите певици... Която е ставала тук тренд, да се е задържал повече от 2-3 месеца в последните години, защото аз наистина не си спомням. Защо, примерно... Първото, което си спомням в момента, говорейки на тази тема, беше на Джордан. Те му се завъртяха 2-3 песни. Да, мисля, че нямаше голям диапазон между тях като време, но те до ден днешен са си хитове и са си много актуални. Да, също. Това беше... миналата година, лятото беше. Това беше песента. Аз пак, нали, почвам да си такова. Виж, не знам, що все в главата ми е на Преслава Пиян. Много тази песен много ми харесва. Но има такива песни, които ще останат, нали, във времето. Нали, то се вижда и по... Още ги въртат. Да. Нали... Мисля, че... Добре, сега съгласен съм, че Дълното копай миналата година наистина беше най-хитовата песен, нали? Обаче, дали са 2-3
3-5 години хората сещат за тая песен, както в момента се сещат. сещаме за, как ти казах, 100 патрона. За тази специално, според мен, е такива по-ярки песни, защото нали, не се омаловажава труда на другите. Всеки тогава, нали, Джордан имаше много голям хит, нали, Галена, Преслава, нали, то е ясно. Но винаги във всяка година има една песен, която много се отличава. Нали, тогава беше тази. Сега едно да ми кажеш, че след 2 години няма да сетиш за прахосмокачката. Се сетиш? Ако го кажа, защото реално ето аз съм съгласен, че миналата година беше Дъното копай като хит, но ако ти не се беше сетил, аз не ще се сетя. Това се получава не защото песните... Много песни има просто. Да, наистина става едно пренасищане, което никой няма вина. Просто много певци, много певици, развива се всичко с много бързи темпове и да, пренасищане от музика, но това е. Ето аз сещам, ето сега ми идва вече Галена 22, първата песен уникална. Нали, сега на концерта и първо преоткрих... Аз между другото се за концертите искам да си говоря. Ама искаш се ще така. Да, тогава първо, понеже аз нея се харесвам още от първия албум. Даже първи албум, най-любимите им песни са първи и втори албум. Нали, преоткрих Душата ми крещи. Та песен аз съм се слушал... Това ми е любимата песен на Галена. Обаче, ето и аз съм забравил, примерно, преди да изпея на концерта, пускал съм си, обаче, нали, някак се свързвам с под детството ми. Нали, сега вече след концерта пък тази песен има някаква друга стойност, нали, защото вече слушам в по-такава възраст и пак си ми звучи актуална. Така че... за манията сега с тези концерти, новия тренд? Аз съм концерти винаги за. Да, наистина супер е това нещо и силно се надявам да става все по-актуално от това да се прави. Да, защото... Но като се завързят по един път, после... Значи, аз много слушам чуждестранна музика и много им наблюдения по това как всъщност се случва музикалния бизнес в дори нашите съседни държави. И това, което ми прави впечатление, примерно, сега ще говоря за Турция, да кажем. Това, което ми прави впечатление е, че там не е толкова разпространено това да пускаш просто песни и да бъдеш поканен в дадено заведение, колкото певците пускат директно албум, който не е задължително да го има физически флашка или така нататък. Spotify. Примерно, да. След което с екип от хора, менеджер, организират турне, което може да бъде само на територията на тяхната държава. Може да. Именно, да. Всички около нас. И те просто, техния екип от хора, организират това турне с такива концертчета. Може би не всички зали са като нали, зала Арменци и така нататък. С по-малък капацитет. Много зависи нали, изпълнителя. Но така, това е якото, защото реално отиваш да пееш на този концерт и знаеш, че абсолютно всички, които са дошли да слушат и да видят тебе. Нали? И силно се надявам лека по лека да преминем и ние... Това е много интересно, защото аз мисля, че в момента, ако примерно има Пайнер, да речем, и направят концерт, както в миналото, никой няма да отиде на него. Защо? Помниш ли последните в сегашните изпълнители или в сегашната обстановка? В сегашната обстановка. Окей. Спомням си последните концерти на Пайнер, то може би беше и това причина да спрат да ги правят. Ще нямах никакъв интерес. Едното се спомням в Пловдив, другото беше, мисля, че тук в арената. И как са го казали, Мижев интерес. Да, аз не си го обяснявам това, а пък сега виж се връща тази пък концертната. Но дали се връща или по-скоро като е конкретен изпълнител, хората... Много е важно изпълнителя, нали? Защото тогава примерно за 30-40 човека и някакъв много малки интерес. Сега за един, айде, той си вика и колегите в повечето случаи, но някаква мания по това цялото нещо. Да, но пък искам да ти кажа, че пък до някъде е кофти, че прекъснаха тези концерти, защото тогава, нали, хората основно няма какво да се лъжим. Първо ще дойдат заради голямото име. Примерно, нали, Галена, Емануела, Преслава, Анелия, нали, Джена. И са могли да те видят хора от различни възрасти. Не, също. аз искам друго да кажа, че там може да се наложи нов изпълнител, който да, нали, да бъде пред публика, нали, повече от 200 човека, нали, говоря за пълна зала. Към днешна дата, нали, жалко, че не се правят такива неща, но хубавото е, че вече пък големите изпълнители наблягат на това нещо и някакси си затвърждават и статута на голяма звезда. Защото не всеки може да напълни, примерно... Това нека да не го казваме точно със сигурност, защото пък, примерно, на Азис концерта, за жалост, беше изключително хейтен от хората и той със сигурност не е
направи такъв концерт. За мен е който това, очакваха от че него. имало хейт не е критерий, въпреки че не съм И аз също. присъствала, аз си мисля, Аз че бях на концерт. е бил... На единия концерт. Да, че Бях. всичко е било супер. Просто На мен лично ми не искам да хареса. го казвам, а хората вече някакси го приемат за нормално, хейтът с причина или Модерно. без. Ами не, аз Да. не мисля тук, че е точно така, защото след Галена, която е негова приятелка и това шоу, което тя направи, нали, аз си мисля, че просто да излезеш да пееш пред едни червени завеси не беше нещо, което му е на виж, името. Галена Му направи отговаря нещо, на името. което кой ще го направи? Дай да Знам бъдем кой ще го реалисти. направи Кой? скоро. Ще видите. Не, говоря от минали концерти, които са били. Нали, Стоящ. предстоящите, нали, да. Но когато много се дигне летвата, после хората очакват или там, или над нея. И вече, примерно... Аз мисля, че има всичко в ръцете си, за да направи такъв концерт. Аз пак ти казвам, бях на концерта и лично и песните, които изпя, те са от пак, нали, стигаме до това, до пак някакъв сантимент, защото аз съм бил малък, когато са излезнали, примерно... Особено нали, песните от миналото, аз също ги Аз, обожавам. примерно, шоуто толкова няма да ме впечатли, колкото да чуя тези неща. Аз затова съм отишъл, Но нали? пък повечето хора бяха точно обратното. Когато кажеш Азис, ти точно се сеща шоу. Той е създал шоуто в България. Никога не съм го гледал като шоу човек. Винаги човека си има глас, в крайна сметка. Той си има глас, но той е направил революция в тая Естествено, музика. как? Нали, той е един, той няма друг, той няма и да се появи друг. Показва на хората нещо, което те никога не са подозирали в така тази е, държава. Тогава в годините. И той затова е такава голяма звезда. Именно, но в един момент най-нормално хората да имат очаквания към него. Ти си човека шоу. И да, Вени, обаче тук вече, нали, то хубаво имаш очакване, обаче пък ако човека пък иска да си покаже таланта, а то всички знаеме колко е талантлив. Именно това ти казвам, защото всички знаят колко е талантлив, всички са му ги чували тези песни. Тук се очакваше нещо да има... Аз лично бях от началото Аз до според мен края. хората най-много очакваха и най-много бяха разочаровани, заради това, че той не се появи в визиите. Да, с които може стана би известен. това, нали? Обаче пък, най-очаквано. нали, това си е било и преди време. В крайна сметка, нали, на Сентропе пък се завъртя, смисъл появи се с... нали, с слушалките такова, беше интересно, нали, смисъл беше вау. Мене лично ми беше супер. Забавлявах се. Искам да ти кажа даже, че до нас имаше две жени, които, понеже аз, нали, на някои песни просто то танцуваш, обаче, нали, кокалите вече. И някакви жени са застанали пред мен и аз, нали, казвам, може ли само, нали, поне да гледам, защото съм на концерт, все пак. Не може. И те си танцуват. Няма бавни, бързи песни, нали? Хората си се забавляват. Така че всеки го разбира по различен начин. Сега, ако, нали, някой има очакване, че ще се случват някакви... Нали, всеки си има очаквания. Всъщност, моите са били, че ще слушам хубава музика и си го получих. Така че... Връщаме сега пак за поп-фолка и ми е много интересно според вас, каква е най-голямата заблуда, която хората мислят за поп-фолка? Там, знаеш, че се прекъсваме и даже този път виж не се скарахме, бе. Защото ти сега има много голяма промяна в тебе. Аз много пораснах. Да, И забелязвам. ходих и на психолог. Ето. Да. Предния път Ние ни на беше контра. много на контра. Да. Чак се очудвам, Ама затова виж, така то- мълча. Човек, нали, като осъзнае, че има така, в смисъл, много голямо разминаване между действителността и, нали, това, което се случва, не е лошо да потърси психолог. Ами, не бе, то... Що се смееш? Дай да си говорим за Тогава бях психолози. много на контра, Да, нали. да, така беше. Скандал имаше. Не, чак скандал не, ама така. Имаше Карахме се скандал. така, на нощ си Имаше бяхме. накрая нещо... То беше по друг Друга повод. тема беше. Да. Сетих се, да. Не знам, аз мога да говоря само за себе си, нали, да не слагам под общ Какво знаменател. попита? За заблудата, която хората най-много си мислят. Сега ще ви разкажа една история. Без имена. Бях на едно мое участие, на което участие пристига един господин, с който месеци наред сме общували къде онлайн, къде сме се засичали, но не сме били във връзка или нещо от сорта. И ясно ми е показвал, нали, че има интерес към мен. На мен също ми е бил симпатичен. Било и да пристига... любопитно. Да, той не е на мое Това е участие. изпълнител ли? Не. Човек. При което аз приключвам въпросното участие и
всъщност очаквах, прибирайки се, да си разменим някоя друга приказка, да се опознаем малко повече и да си отида и да си легна. Защото вие ме познавате примерно двамата, че аз съм си страхотен интроверт. Много обичам да си стоя вкъщи, не обичам да съм много сред много хора и шумни места и съответно след като приключа работа, ми е най-важно да се прибера. При което приключвам аз, събираме там нещата с звучители ми, той ти къде? И викам, прибирам се. Аз си мислих, че ще ходим на афтър, че ще си пиеме, ще си такова. Ме викам, човек, първо не знам дали знаеш, че аз даже не пия. Мисълта ми е, че може би това е някаква заблуда. Не искам наистина да слагам всички по общ знаменател, Но че... е така, че певици са пиянки и наркоманки. Да! Нямаше как по-добре да го кажа. Нито една пияна, в смисъл, нали, доста от изпълнителите познавам, нито една не съм видял така да е, нали, пияница или наркоманка. Даже Аз напротив. съм виждал певици наркоманки. Нали, всеки както му харесва. Така, но това, че го работиме това нещо, не означава, че... Че всяка го прави. Не, че умираме да сме... Все пак и причината не е примерно, че го работя това нещо и ми е писнало или не. Аз дори си спомням, че и в ученическите ми години не съм била някаква такава да умирам, да съм по дискотеки. Просто това е част от нашата работа. И много хора го бъркат, че такъв ни е и начина на живот. Образа с реално човека, пък толкова се разграничава. Според мен е това след участието какво става. Че отивате в хотела със собственика и почва яко секция. Да, дрън, нали? Това е също такъв етикет лепнат на фолк певиците. Да, аз мисля, че вече не се говорят такива неща. Едно време беше модерно. Аз даже почвам да си мисля, че просто, нали, понеже никой не е излезнал да каже взех еди колко си пари от еди къде си, просто те се пускат такива слухове, както за манекенки, нали, така и за певици. В крайна сметка пък и да го правят, какво лошо има в това? Нали, нищо лошо няма. Едно време беше много модерно, така. По-скоро е било модерно, пък колко е било вярно... Да, в интерес на истината, повечето певици изобщо като тебе нито пият, нито дружат, но има такива. Те се знаят. Те са, да. Но тези пак стигаме до това, че които са големите певици, аз поне не знам за такъв случай. Някъде, даже напротив, ядат здравословно, тренират, спортуват, нали, водят съвсем нормален начин на живот. Това до следобед. Поне, нали, не съм видял някой, примерно, колежка да е пияна. Какъв друг мит се сещаш? То това е, нали, смисъл за това, което ти казваш, нали, хората виждат едно и си мислят, че... Всички ходят с охрани. Мале хора даже... Ама на времето, между другото, пък искам да ти кажа, че е било така. Едно време, когато Митко Пайнер е диктувал всичко в държавата, най-вероятно в музикалната държава. Аз гледах една друга певица наскоро, нали, така ми беше попаднал нейн филм. Филм за нея. И момичето си беше с охрана. Това ти говоря 99-2000-та. Да. В Зората. Зората, да. Хора, аз толкова много лапсо си правя по участията ми, че съм сигурна, че много хора си мислят тая как се е напила. Те по много неща са си мислили през годините хората, че са били пияни. Ти мога да си болна даже и да си пила тая охот и просто да си малко по-зле на в крайна сметка си мислят, какво искат, нали, ама... си надрусала. Да. Не, пък има и хора, които са малко по-такива експресивни, нали, които, примерно, пък обичат си купона, бе, човек. И айде, тя е пияница, наркоманка, нали, дрън. В смисъл, момичето, нали, примерно, на спортист човек, аз примерно искам да ти кажа, че след фитнес съм като ненормален такъв, имам супер много сила, нали, енергия. Така че, не знам. Също ми е много интересно да обсъдим и темата зад кулисите на поп-фолка, пък какво се случва, къде избяга тази цялата колегиалност, която едно време са имали. То си Тя пак не е била чиста искрена любов, но все пак е имал някаква такава. Доколкото в ден днешен, мисля, че доста по-различно стоят нещата. Вени, за мен това е относително. Аз, примерно, имам колеги и колежки, с които съм в много хубави отношения. Уважавам ги, със сигурност не го усещам и не вярвам да е лицемерно. Съответно, има го и другото, но то в приятелствата е така във всичко, във всяка една професия, нали? В този бранш има ли такива изпълнители, които дори могат да ти станат приятели с цел, ако те видят, че ти тръгваш да вървиш напред, за да могат те върнат назад и да... Да ме върнат назад умишлено?
Да, тук ще сетих за една такава история в миналото Така за ли? двама мъже изпълнители. Да. Аз съм шокирана и ще ти кажа, защото колко енергия трябва да вложиш в това, вместо да развиваш примерно собствената си кариера, пък да се занимаваш с някой друго, да се правиш, че ти е близък, че да го връщаш назад. Малко. Да, той като човек пак стигна до това, че като си е талантлив, ти колкото и да го връщаш, пак ще си... Но така по-скоро даже не е талант. Ако човека е с късмета си, ще му се случат нещата. Късмет, разбира се. Винаги трябва да имаш късмет. Нали? Късмет е голямо нещо в този живот. Човек трябва самичък да усеща кога някой е искрен с него, кога има по-задни, по-различни мисли. Така въпрос на То усещане. пак ще има, значи го има навсякъде. Вашите очи, този бранш зад колисите е окей, не е някакво. Не бе, Вени, то има По-долу. 100%. Сега аз като човек, който много рядко излиза и така нататък, не съм много наясно. То може би просто повече трябва да излизаш. Моят кръг от хора е Нали? супер тесен и двамата го знаете това нещо. Съответно, не съм и от хората, които обичам да слушам някакви истории. В момента, в който започне нещо да се разказва, или спирам да слушам, или ще сменя умишлено темата. Не ме интересува живота на другите. Аз лично към себе си не съм усещала лицемерно или лошо отношение. Ако се случи, че го усетя, просто ще се отдръпна и така. И аз да ти кажа, като цяло гледам всички да съм си окей. Да. Нали, в крайна сметка, какво делиме? То няма какво да делиме. Аз поне Интересна така го гледна виждам. точка Нали. имате, да. Не, наистина не отричам, че може би има някакви кофти ситуации, но в крайна сметка къде ги няма. Аз съм сигурна, че и в другите професии се случват такива неща. Да, то все пак е вид бизнес. Да. Това, че е музикален и Да. по-публичен. Да. Точно. Добре. Много хубав разговор ще направим нещо. Имате ли вие, което искате да обсъдим тук в поп-фолк сцената? Кръчо наистина много се е променил. Аз очаквах тук разгорещени дебати. Само но за поп-фолк сцената ли? горе-долу си водихме... По-нормален разговор, пък според мен така бяхме е от по-добре. една да е. гледна точка. Този път. Този път, да. Аз съвсем различно очаквах да бъде. Да, по принцип аз нали, стигнах до извода, че човек трябва да се променя, когато е за добро и трябва да в някои такива чисто житейски неща от живота, с които не е съгласен, да приема, че има и друго мнение. Нали, аз разбрах, че, защото при мен се оказа, че това нещо е проблем, наричава съм си като някакъв така конска паци човек. По-праволинейно. Да, и ти, дори твоето да е, ти да си прав. Нали, аз ще ти кажа, не си прав. И ще почне, нали, спора и накрая какво става? Ти си, нали, аз съм, нали, също, какво сме си загубили времето. И пак ти казвам, че аз, нали, в онзи период, това е една година, е минало все пак година и половина, вече започнах да разбирам и другата гледна точка на хората. Нали, почна да слушам. Защото преди вие знаете, вие поне ме познавате от много години, нали, си бях джаста праста, докато сега вече... Аз тук не визирам тебе, но това, което ми прави впечатление, е, че има много хора, които изказват мнение в повечето пъти негативно, дори когато не е поискано и после се оправдават, аз, нали, съм просто много искрен и честен и затова, нали, съм неудобен на хората. Не, за мен, когато наистина не визирам теб. Когато някой изкаже много негативно мнение, което не му е поискано, за мен това си е чиста злоба. Аз се замислих... Аз искам наистина да се обърна не само към млади, към хората, които ще ни гледат, да се опитат максимално да бъдат по-разбиращи, по-приемащи, независимо хора от различна сексуална ориентация или етнос, точно така. Защото в крайна сметка, ако той човек не ти вреди по никакъв начин, остави го да бъде щастлив по начина, по който си избрал или не е избрал, а така е роден. Да. Добре. Накрая искам да ви подаря подаръци от Palmsbet. Много големи кутии с много подаръци вътре. Благодаря. Ето за теб. Много благодаря на че Palmsbet. бяхте на гости в студиото ми. Благодаря и за това, че съм се водил за вас в една кола. И вие може също да им благодарите, защото имат доза намеса в това, вие да гледате това шоу, все пак. Да. Аз те возих тебе, нали? Да. Държиш да го Аз ви возих. Да. Нали?
Много ти благодарим, Вени, да, беше ми много приятно. И се радвам, че си ми първия. Тоест, че съм за първи път на подкаст при теб. Така ли? Да. Оле, аз Защото и аз съм за първи път Така на ли? подкаст, да. Супер. Този сезон имаме много хора, които за първи път са в подкаст. Сефтето го направих. Нищо, че ми е втори сезон. Вторият сезон е на първите. Така че благодаря ви, че и тази неделя избрахте да бъдете с мен и гледайте епизода следващата неделя, защото ще бъде много интересно.